Днес по Шлагер радио и телевизия Делта имам удоволствието да ви представя най-големия български цигулар, който е покорил всички сцени по света, почти на всички континенти. И имаме щастието и късмета да е от нашия град, да е от Русе и да участва в Мартински музикални дни, легендарния русенски фестивал. Това е Светлин Русев. Здравей! Добре дошъл в Русе и аз да кажа на свой ред. Не в един, не в два, а в цели три концерта участваш тая година. Да, почти като монопол. А това с големия, около 1,80 м, но при нас няма класации. Затова, така малко субективно, но естествено 57 годишно издание на Мартински дни. Аз съм щастлива, че свира от малък тук и Ива Чавдарова, която е главен виновник за всички тези чудесни събития, все още ме кани. Обичаш ли Русе? Ти си обиколил цял свят. Обичам Русе. Винаги се връщам с огромно удоволствие, но покрай моята работа и все пак ходя по-често в София, отколкото. Но сега започнах наскоро. Скоро ходих в Габрово, в Шумен, в Пловдив, в Варна. Предстои скоро. А кога за първи път се качи на сцената с цигулка? Помниш ли го? Сигурно е било отдавна. Помня го, защото беше... Помня го заради прожекторите на сцена на Русенска опера. Бях на 7 години и оркестъра беше долу в кошарата. Аз бях горе на сцената и не виждах абсолютно нищо. Началото е шокиращо, нали? Да, защото прожекторите бяха точно насреща и бяха доста силни. Тогавашни спомени се видях едно барабанче от Гусек на малка пиеска, която е за лица. И тогава ми беше първата награда от националния конкурс Светослав Обреденов в България, да. Да, да. А интересно е как се чувства човек, който държи в ръцете си такова изящество, като твоята цигулка на Страдивар, 1710 година. Да, 1710 година отговаря на така наречения златен период на Антонио Страдивари. Антонио Страдивари е най-големият майстор на всички времена, т.е. той е довел до съвременната форма, всъщност неговия преподавател Николо Амати. Тук вече говорим за 17 век. Страдивари е роден през 17 век, 1644 година, т.е. той е бил в абсолютно зряла възраст на 66 години, когато с кандило и с същите инструменти, които използваме до днешно време, изработил тази цигулка, която е прекрасна. Но ти имаш и Амати, доколкото знам. Не, свирих на Амати преди много години, на два пъти. Николо Амати, 1650 година, много по... Още по-стара. Стара, да. Това беше на конкурса в Индианаполис през 98 година. За около, може би, 6 месеца или година. И между 2011 и 2012 година, за една година, ползвах пак цигулка на Николо Амати с горна дъска на Страдивари. Нещо казаха, че се е случило с този инструмент и с Страдивари доста по-късно, 70 години по-късно, през 1720 година, прави дъска горна за този инструмент. Това е интересна комбинация. На времето, да. Преподавател и най-добрият му ученик. Знаеш ли историята на цигулката, на която свириш в момента? Тя сигурно е много дълга, но отчасти, нещо по-съществено. Да, свързана това, което може би познаваме тук, са шевните машини, американските шевни машини. Сингер ли? Singer, да, Сингер се казва. Да. Това е вдовицата на Сингер, която е една много млада Изабел госпожица от фамилията на Полиняк, голямата френска фамилия, която отива в Нью-Йорк, женва се. Омъжва се за него много млада, той почива, става огромно състояние. Тя се връща като негова наследница и купува тази цигулка. А тя свири ли изобщо? Не свири, но съпруга и който е... Съпруга и е холандски музикант. И му купува титлата Дюк на Кампоселиче, защото името му е холандско, няма нищо общо с титлата, още по-малко с Италия, освен че е цигулката. Всъщност оттам идва името на Дюка на Кампоселиче на цигулката. Така наречената, да. С която аз... А свира по-късно през 20 век е в Пшихода, който е най-големият чешки цигулар. Малко по-нататък, тъй като той почина 2011 година, Йозеф Сук. Йозеф Сук е от фамилията на внук на Йозеф Сук, който е учил при Дворжек и отива да учи композиция при Антонин Дворжек и се омъжва се жени за дъщерята на Дворжек. Всъщност това е връзката с чешката връзка през 20 век. Колко интересно. И фондацията закупува този инструмент в Париж 2004 година. И 5-6 години е свирена на нея от една много известна японска цигуларка, Кьоко Такезава. После на корейка, която спечелва награди, я ползва за около година. И аз имам щастието вече 5 години от феврали 2012 година да съм с нея. И в момента си подновявам така нареченото досие и кандидатурата, за да евентуално да ми продължат
Чудесно, много хубав звук, аз го чух, прекрасен. Ти да, си голям майстор, да. Но все пак от източните цигуларите, от изтока е дошла в Европа цигулката, европейски да, цигулар. Тя принадлежи на японска фундация и да. Повечето инструменти се свирят в Европа, на които на хората, на лауреатите на фундацията, на които са предоставени. Това е голяма чест. Огромна. А ще те питам за стойността и така от любов към сензациите, те, които ги обичат, стойността макар че тя е безценна, безценна на практика. Защото е уникат и всъщност първо, че не се продава. Да. Но това е от най-големите спекулации, които има в историята на изобщо на изкуството. Тоест от инструмент се превърна в творба на изкуството и това прави недостижима за обикновени хора и само банки и фондации ги могат да си позволят да ги купят. И добре, че ги дават за ползване. И това ли е историята на твоите цигулки? Освен Страдивари, имаш ли други? Сигурно имаш някакви... Аз имам две съвремени цигулки. Да. Едната е от 1995 година, френска, която ми беше подарък. Да. А другата е американска цигулка, която е копия на стар инструмент на Яши Хайфец, което е пък от 1990 година. И мой личен стар инструмент е на бившия ми преподавател Деви Ерли. С много хубава история, тъй като той цялата му кариера над 50 години преди да спечели конкурса Маргарита Лон Жак Тибо в Париж през 55-та година е свирил на нея и аз се купих от него в 2004-та. Чудесно! А можеш ли да ми кажеш сега ти как си на този изящен, феноменален звук, който всички чуваме на концертите тук? И дали, кое е по-важното по пътя, таланта или усърдието? Всичко е важно. Значи талантът е, процентът е много малък. Сега някои казват един, други казват 5, но да, нещо от този род. Имаше на времето 1% талант, 99% труд. Това беше нещо социалистическо. Да, може да е малко повече от 1%, да. Т.е. има някаква нагласа. Много е важно човек да е свирил в даден момент правилно. И затова аз съм изключително благодарен, тъй като в България имаше една чудесна школа. Да, дали така руска или това, те са вече от 100 години смесени, тъй като всички са миграли, нали, руснаци в Америка и така нататък. И чудесни преподаватели. Но чудесни преподаватели, чудесна школа и една от тази гледна точка, една инструментална ефикасност в добрия смисъл на думата. Тоест, ни учиха да знаем кое как се получава, а не така някаква мистика да има и да правим магия, защото с магия не става. Става по-скоро с физика и с закони на физиката и на природата, но просто човек трябва в даден момент да знае какво прави, да използва по правилен начин тялото си. Аз също като юноша имах някакви проблеми физически, които за щастие отминаха, свързани с това, което е... И правилните много, хора да го насочват. Много, да. Много неудобно човек да свири на цигулка. Днес пошла и радио и телевизия Делта. Имам изключителното удоволствие да разговарям с световния цигулар от Русе, Светлин Русев. Ами да те питам, колко време най-дълго не свириш в годината? За колко време оставяш цигулката да си починеш? Много рядко оставам. Като малък гледах да е около седмица до 10 дни, когато учех, имах такава възможност. Сега просто съм и аз не ползвам ваканция. И горе-долу през цялото, нали, ако пътувам 20 часа от много далеч, нали, това прескачам един ден. Но като цяло се усеща. С нея. Усеща се, да. Усеща се веднага. Някой казват, един ден аз го усещам, да, другия ден Бетовен, май, беше менеджера, казал, третия ден ако всички. Ако не свириш един ден, ще знаеш ти, ако не свириш два дни, а ако не свириш три близките, дни, всички много ще научат. Не, да. Точно така, но зависи какво, зависи къде, неща, които са много репертуарни, много свирени или... Всъщност пътят ти тръгва от нашето музикално училище, казвам нашето, защото и аз съм завършила. Веселин Стоянов. В началото ти преподава майка ти, после Анелия Попова. Анелия Попова, Алекси Драганов. Алекси Драганов. Сигурно си много благодарен на тези хора. Не, виждаш ли ги благодарен. Тук, когато са в Русе? Главните виновници са родителите, които за да. Съжаление починеха отдавна, да. Но аз много... Беше голяма борба. Не си много си изхъбиха нервите. И аз престанах да свиря доста пъти, криеше се цигулката и така нататък, но за благодарение на тяхната упористост и на техните полезни съвети, да. Съм благодарен с Алексей Драганов и с Анелия Попова, естествено се виждаме и по улици, и на концерти. Имаш усещането, че понякога майка ти и баща ти те гледат отгоре и ти се радват? Бяха прекрасни хора и двамата. Да, не, аз не вярвам в такива работи, но... Така ли? Изненадваш ме. Но ако е така... Сигурност. Добре.
За Моцарт някой беше казал следното. От ранна детска възраст постигна съвършенство в изкуството, във всички останали области си остана като дете. Ти успяваш ли да съхраниш детето в себе си? Да, разбира се. Това е безкрайно. И вършим всеки стереотип с моите деца, които недостатъчно виждам, но винаги сме си има деца у нас. Всички. Да. Знам, че като малък си мечтал да станеш пилот. Да, мечтай си. И едно птиченце ми каза, че ти на практика вече можеш да управляваш. Да, самолети се, го правиш, вярно ли? Правих го в минало време. Това е свързано с доста средства, с доста време. И се оказа, че разочароващия момент е, че далеч нямаме такава свобода, която някой си мисли, че бихме имали. Този за пътуване за такива работи, зависимо от метеорологични условия, кога е отворено летището, кога е затворено, защо, как е. Много сложно. И всъщност не може да се ползва самолет, да се отиде на концерт или да се върне човек от концерт с него. Абе, Мадонна ползва, да ти кажа. Но тя е в поп-музиката. Да, не, там се говорим за частни джетове, които струват хиляди на час летателен. Но всъщност това, че си се научил все пак да го правиш, доказва ли максимата, че когато човек следва пътя си, той така или иначе реализира и най-невероятните си мечти? Съвсем не е толкова трудно, колкото хората си мислят. Да. Между другото. Да. Ти си свирил на безброй световни сцени, имаш какви ли не награди от всички престижни конкурси. Тук да кажа, че всъщност ти си концертмайстор на филхармонията на Френското радио, нали така? Да. А освен това от миналия ноември на оркестъра на Романска Швейцария. Не още. Това ще замести радиото от на пробен период, докато ще съм в неплатен отпуск от октомври 2017 година. На пробен период. Конкурсът беше ноември, но не мога да... Дори за теб има пробен период, не мога да повярвам. Период, не мога да отида преди октомври месец. А пък ми предстои дори друг изпит за друго място, професорско, но това ще го видим. Какво искаш още от кариерата си на Цигулар? Трудно да се говори за кариера, по-скоро това са неща, които се организират с времето и то с едва ли не десетки години. Радвам се, че се развивам добре. Няма спад в инструменталните качества и капацитет на свирене, защото по принцип много хора се казват, си мислят и статистически погледнато е така, че след 25 годишна възраст нещата западат. А при мен това не е така, нали? Ми, за щастие, за сега не. А на каква възраст западат нещата тогава? Не знам. При всеки индивидуално, да е вероятно. При всеки индивидуално, при мен всичко е много обогатяващо. Всичко, което се занимавам с... Това общуване, социално, музикално, срещи с хора, с оркестри, с сцени, с акустики, с партньори. Сега с Евгений от миналата година не сме свирили. Евгений Божанов и той да, е невероятен. Да, русенски пианист, мога да кажа. Ти 27 години живееш, ако не се лъжа, 6, в Париж да. И работиш. И 5,5. Да, ако трябва да сме съвсем пунктуални. Има ли си проблем с това, че си българин? Защото аз, когато съм била в Париж, имам усещането, че са доста големи шовинисти французите. Вярно е, но първо процента французи все повече и повече намалява. За сметка на кого? На мигрантите? Всякакви други. Плюс това аз говоря френски доста по-добре от български, така че никой не се сеща за това, че не съм французин просто. Нямаш никакъв акцент? Не. И просто не става въпрос за това, някой да ми каже. Те се очудват, ако да кажа, покажа български паспорт, който често ползвам. При начина, по който свириш, едва ли това може да повлияе, въпреки всякакви негативи, които са натрупали, свързани с други българи, които ходят в Европа и ни създават лош имидж. Да, ние затова се борим с някакви такива събития, да кажем професор Минко Балкански и други, защото той си, хора като него са истински патриоти и държат, за да се говори добро за България. Днес послание радио и телевизия Делта. Имам изключителния шанс и удоволствие да ви представя световният цигулар Светлин Русев, който имаме късмет да е от нашия град. Аз не попитах, но си говорим на ти. Да. Има ли композитор, който да те изразява теб най-точно? Твоята емоционалност, твоята чувствителност и дали е предкласик или класик? Романтик, може би импресионист, знам ли? Много променлив фактор, зависи от настроението ли? От настроението, от периода, като малък ще да кажа виртуозна музика, Изаи, Виеневски, Паганини. После ще да кажа романтична музика, Брамс, Чайковски. А сега, в този момент, какво би казал? Хубавата музика. Музиката на всички жанрове и браншове се разделя на хубава и не толкова хубава. Сега, естествено, вечер свирим гениална музика на Моцарт. Най-универсалният композитор, най-невероятният композитор.
И сме естествено късметливи, въпреки че ние си този път избрахме ни програмата, което много рядко се случва, защото винаги ангажиментите са поръчкови. Тоест, трябва да свириш този ден, този час, седи кой си оркестър, седи кой си диригент, седи кой си концерт. То средновековието е било така, поръчвали са си класическата музика. И всъщност благодарение на Ива Чевдарова и фестивала тук, това е едно от малкото неща, където аз мога да реша какво искам и с кого да се. И на откриването ли Прокофиев ти си го избра? Да, трябваше да го знам, че беше нов и беше един голям пропуск в моя репертуар. А тук е, значи, мястото на този мой въпрос. Какво искаш да изсвириш, което още не си изсвирил? Хиляда работи. Хиляда работи. Има ли такива неща, които не си свирил? Има много работи, които не съм свирил. И то има пропуски от големия репертуар, има пропуски от, да кажем, не толкова големия репертуар. Има произведения, които в момента се пишат за мен. Да. Които ще ми бъдат посветени и които ще трябва да си направя първите стъпки в снега, нали, вече там без записи, без нищо и да имаме съвместна работа с композиторите, които правят за мен. Съвременни композитори, които съвремени, да. Каква националност? Един е аржентинец, който предава в Парижка и Женевска консерватория. Не е Пиацола. Луис Неон, друго е Минко Ламбов от София. Има концерт, който мисля, че може би е свирен на Славил Димитров, но също имаме проекти за записи и за негово изпълнение. Така че много интересно, но трябва време. А какво мислиш за съвременните цигулари, които превръщат класиката в така забавно изкуство, комерциална музика? Всеки си прави избор и има право. Живеем в демокрация. Ти би ли го направил това? Поне до този момент не си. До този момент не съм го правил. Сега всеки има негови причини и желания. Аз прекалено много работи в тази нашата гениална класическа музика. Още не съм свирил, научил и достигнал. И затова за сега се концентрирам там. Пък някой ден, не знам, аз свиря само аржентинско танго, но това е за забавление. Невероятна цигулкова школа има в България. Имаме, да. Ти, Веско Ешкенази, Васко Василев. Тази традиция много дали ще продължи? Надявам ще успеем се, да я съхраним? Преди две години, за съжаление, имаше много малко кандидати на конкурса международния, в който журирах на Панчо Вадигеров, но сега, след две седмици, пък ще съм на конкурса Млади виртуози, където са 4 групи в София. До малки до 11, до 15 годишна възраст, до 19, големите вече до 26. Така че надявам, че ще има доста хора, които познавам и които съм видял скоро на майсторски курсове или около мои концерти, които носят награди. Тоест, продължава традицията. Опити от едната, от другата страна. Да те оценяват и след това да на моите години, да, от другата страна на масата сядаме за оценка на морите. От миналия разговор си спомням, че караш сноуборд. Това не е ли доста екстремно преживяване за човек, който трябва да си ски, да си пазиш ръцете като зеница на окото си? Това е опасно. Аз отново карам ски. С сноуборда опитах, но не ми достигна време и воля. Да. И бяха по-скоро мъчения и страдания. Uh-huh. Затова скоро карах на Витоша и то нощно каране с братовчерите ми, които се кара страхотно сноуборд. Това е малко по-младежко занимание, без да намеквам абсолютно нищо. Не, просто при мен има голяма разлика в нивото. Да. И тъй като не мога да две седмици да отида да карам всяка година, малкото време, с което разполагам, го използвам за, така, за наслада и по-скоро ски. Но трябва да се внимава, естествено. Наричате българския Паганини. Това харесва ли ти, ласкаерите? Не съм чувал такова. На много места съм чувала и съм чела. Най-тин интересното е, че Паганини на времето е бил първият човек, който се занимава с така наречене маркетинг. Нали, с... Така ли? Да, колко е бил избледнял, с какви коси, с какви контрасти, как се е обличал. Ти и държиш ли може... на това, на външния си вид? Не. Светен ли си? Дънки и маратонки. Не, човек трябва да изглежда добре на сцената, естествено, но... Да. но интересното за Паганини, не са глупости, нали, че си продал душата на дявола, че на времето е може би единственият човек до ден днешен, който си е спечелил теглото, собственото тегло в злато, масивно злато. Тоест е концертирал по целия свят и е спечелил много пари. Много пари е спечелил. А пък при нас, нали, се казва, че музикантка ще не храни. Ма на времето са спечели пари от това. Може би и сега. Ами, но не с мащабите на някакво супер ниво, да. Не съм се изчислявал. Бая пари са в теглото ми от злато. Ой, че го споделяш. Всъщност ти си гражданин на света, но има ли местенце, където ти е най-приятно да си, най-хубаво? Много. Сега аз нямам... Това с корените за мен са доста абстрактни понятия. Естествено съм много щастлив да съм в България винаги. И тъй като си идвам все по-често и по-често.
Това е с огромно удоволствие. Има по-скоро няколко, много малко места, където не бих живял. Но въпреки, че аз където си поставя куфара, в което да е хотелска стая или при някого или в някой стаечка, това се моментално става вкъщи. И където и да съм, аз съм много по самолет и всъщност няма... Преди няколко дни с една моя колежка, която пътува също по целия свят, каза: ела на гости вкъщи, ще ти изготвя нещо много простичко, защото по три пъти на ден закусваме, обядваме и вечеряме навън. Да. Ще бъде по-приятно. Изключението е човек да бъде вкъщи, да. Но не, в България се чувствам добре, в Америка, в Европа, навсякъде. А защо сега всъщност те тестват в Швейцария? Там ли ще се преместиш да живееш? Прекрасно място. Да, не е лош място. Да. По-близо е до ски станциите. Да, действително, да, има прекрасни писти. Трябва малко промяна, да. Алпите са там. Да, един сезон. Така експериментално. Mm-hmm. Ще направим, после ще видим до година. Да. Ще решим. Не споменахме, че си професор във Висшата национална консерватория по музика и танци. Да, 2008 година вече. Да. Какво Цяло ти носи поколение. Преподаването и важно ли е за теб да споделяш този опит? Много е важно, защото първо това според мен се остава най-добрият начин за контакт с следващите поколения. Да. Аз правя доста съвместни проекти, концерти, свирим заедно. Оттам нататък неща аз осъзнавам, преподавайки ги по още по-ясен начин за мен. Тоест, колкото егоистично да звучи, това дори на мен ми помага да осмисля някои неща и да ги структурирам. И естествено, огромно признание, тъй като мисля, че съм първият преподавател по 200 и колко години история в Парижка консерватория български. Да, така е. Да, всичко е много допълващо и обогатяващо. Гледах твоя концерт с Фортисимо Фамилия, твоята приказка за цигулка. Много вълнуващо беше. Всички гледаха в захлас, и децата, и родителите. Имаше невръстни бебета в залата, което е прекрасно. Но мислиш ли, че в века на високите технологии все пак ще успеем да съхраним интереса към класиката? Естествено. Значи всичко трябва да се направи по интересен начин. Това е много полезно за тях. Поднесено е, въпреки че всъщност интересното в Русе, тъй като повторихме този концерт приказка за цигулката, след като беше миналата година в София, с други актьори. Интересното беше, че тук публиката беше изключително послушна. Имаше от бебета до три поколения. В София са, има така съвсем друга интерактивност, те се катерят по сцената, става едва ли не опасно за инструменти. И така нататък, но тук бяха много послушни, така бяха всички в захлас, тишина пълна. Аз бях много впечатлен и приятно изненадан. Класическата музика ще остане, няма как да не остане. Много да се дразня, когато някой ми шуми на концерт. Бях изненадана, че толкова деца могат да бъдат тихи през цялото време. Да, въпреки че спектакъл е около час. Така че това е, може би, предела за всякакви поколения, що се отнася до концентрация. Но интересна история с чудесни актьори и просто беше така доста... Прекрасен е концерт, прекрасен е. Да кажем, че си посланник на УНИЦЕФ. Приемаш ли го като мисия това? Да, наскоро пак имахме концерт, с който събрахме доста средства, заедно с президента на УНИЦЕФ. А между другото, УНИЦЕФ се намира в Женева, така че ще бъде още по-близо до... всичко ще бъде... Още по-близо до тях. Аз не съм участвал в много от мисиите, например в Африка или на други места. По-скоро говорим за престиж, за имидж и за парите, за средствата, които успяваме да съберем благодарение на нашите концерти. Но главният виновник е пък майстор Чунг, който направи от целия оркестър на Френското национално радио посланици на УНИЦЕФ. Чудесно. Да. Изобщо интересен живот имаш, нали? Много. Много интересен. Не е лесен, но и хубав. А имаш сини и дъщеря. Имам. Майка ми е французойка. Те ще тръгнат ли по твоя път? Ще се занимават ли с музика? За сега се занимават. И на какво свирят? Дъщеря ми ще навърши 12 години скоро. Клоя свири на цигулки на пиано. А сина ми е на 7 години и свири вече на ватхорна. И мъничко на цигулки на пиано. Духач ще бъде той. Ако реши, по-здрав. По-мъжки инструмент е корната. Не, забавно е и това е нещото, с което аз мога да им бъда полезен като съвет или като пример. А знаят ли български?
Позабравили се го. Бяха наскоро в България за около нова година празниците. Прекарахме Коледа, бяхме заедно в Швейцария и после бяхме около многогодишните концерти. Се събрахме тук с братовчеда Русенския, с другият, с моите братовчеди в София. Съседа ми, което е много близко. Това са много важни семейни срещи, но вече не ходят на българско училище, тъй като са изключително заети с други дейности, с други научаване на други езици. Аз съм прекалено малко вкъщи, за да мога да им помогна с това. Може би един ден ще пожелая да наваксат в това. Надявам се. Непременно. И накрая да те питам какво ти предстои ти, доколкото ми е известно, трябва да знаеш програмата си за години напред. Обикновено е така. Около година и половина да напред. Да. Сега април месец ще идвам пак в свира в Токио края на март. Да. Един концерт април месец съм в София за журито, после съм на концерти в Испания, в Америка, в Средния Запад, майсторски класи и концерти. През май-юни има едно азиатско турне с доста Китай, Южна Корея и Хонг-Конг. Там са особени ценители на класиката. Да, отново в София концерт на 15 юни, началото на Юли Варненско лято. Това са от българските присъствия и после започват вече летните фестивали. Тоест графикът ти е запълнен. Напълно. Има някакво по ден или два. Все пак, сигурно ще намериш време да, и да покараш ски. Сезона все още не е свършил. Трудна работа, по-скоро следващия сезон. Благодаря ти за този разговор, на добър час. Надявам се на нови срещи до година. До година. Да, благодаря.